След проведени разговори от КТ Подкрепа са получили уверение, че сектор образование ще получи повече от заложените средства в бюджета за следващата година. Те имат обещанието, че наистина ще има промяна на заложените финансови средства и ще може да се осъществи обещаното увеличение на заплатите. Дали ще бъде с 15%, не се знае, но важното е, че ще има промени и се надяваме, че в окончателния вариант на бюджета ще има много повече пари за отрасъл образование. Има обещания, че няма да се бутат и преходните остатъци на образователните институции. Министерството на финансите се опита да вземе така наречените преходни остатъци от образователните институции. След разговора, който е проведен, те ще се остават, защото голяма част от училищата, благодарение на тези преходни остатъци, работеха за подобряване на училищната среда. Затова от Синдикат Образование няма да се включат в протеста на СБУ към КНСБ на 18 декември. Защото се надяваме, че разумът ще надделее и че властимащите ще направят всичко възможно да удовлетворят очакванията на българския учител, защото на практика, за да има качествено образование, това образование, което всички желаем, трябва да има и качествено финансиране. Сред исканията на синдиката е и парите за образование да нараснат до 6% от брутния вътрешен продукт.